А, Честита баба Марта. Може би, когато го гледате, вече няма да е 1 март. Поне може би няма да е. Не знам какво ще правим. Имам една идея. Току-що ми хрумна преди 15 минути. Да направим нещо интересно. И трябва да го направим, защото опитах се само риболовни видеа. Няма как да се случат. Реките са големи, водите са студени, щуките са забранени, язовирите са мътни и дори и да не бяха забранени щуките, риболова е невъзможен. Така де, въпреки това, днеска пак ще правим щукарска примамка. За ваше нещастие, за мое щастие, ще се ограничим най-вероятно само с гаража. Няма да излизаме утре. Може да отида да я пробвам, да я хвърля в реката, да им просто какво се случва, ама няма да има смисъл, защото мисля просто да е интересно на външен вид. Добре, айде да почваме. Така, добре. Сега ще рисуваме. Тук е малко грубо за рисуване, релефно, но ще рисуваме, няма проблем. Това да го прибера. Ще бъде някакъв малък щукарски кранк. От сорта на 60 мм, може би. Ще си маркирам 60 мм. Добре, това ми е осовата линия. Нещо и такова ще бъде. Такъв грозник. Нещо остро. Ще ползваме ножичката. Тая за ногти. Се плъзна.
Да покая новото нощче. Няма батерия. Тук малко беше излишно да се играе отдолу. Да правя детейл. Обаче нищо. Не е такъв проблем.
Нула 73. Чако увеличава. Много яко. Сега тук ще... Не, същото е. Много яко. Пула много тежка игра. Много се чудя как да го боядисам. Абе, като цяло почваме с бяло. Тъмно кафяо. Така ще направим една линия с флуоресцентно виолетово и след това мисля да сложа жълта линия. Трябва. Тия по-тънките линии е по-нужно, ама сега няма да ми трябва. И ще ползваме перла бяло. Pearl White 3310. Малко като Nokia 3310. 3310. Scale Review. Гледай тая линия сега. Ай, махни се, Това мяза на нещо между жаба и поп, че не мога обаче да преценя кое от двете. Или, да знам. Пък цвета не е нито едното от двете. На тая мрежа имах много голям мирак преди като си я купих. И не я ползвам. Тя
Ще я добавя тук. Малко неуместно, но ще я добавя. Така малко да има чертички. Сега на корема ще направим ще се помъчим тънка линия с това червено, дето мирише много на нерев. Sunset Red. Много лош аромат. Опаля. Вече сме на другия ден. Дохме само да пробваме този сладур и да го различим на светло, дали е попче ли е, жаба ли е. Това според мен е по-скоро рейнбоу жабопче. Да, видим сега тук. Правим два каста. Майкото направо е някакъв страшен изверг човек. На пролет, като разрешат штуките. Интересна плитко газеща примамка, 100% на пролет ще върши перфектна работа. И сега се пробвам с телефона да го сложи и така. Не става. Да. Обаче течението ми го тика тук в края. Попадията. Симпатичен е иначе. Малко е тлъстичък, но на пролет ще ловиш тук със сигурност. И между другото, като се освободи по този начин лопатката и позволява по-лесно тя да захапи водата, като има такъв ъгъл. Нали не се блъска може би играта ще е по-голяма, ако я бях оставил дебела без тая фаска. Но пък най-вероятно щеше да стои на такава дълбочина. Това е много от значение. Предимно на мене ми трябват такива воблери, дето са максимум до 30 см при моите водоеми, които ходя.
Те са ми най-полезни, защото са много обрасли и щуките вардите и така нагоре. Или са отстрани просто обраслите в най-плиткото. Според зависи от деня. На мене ми допада много. Сега не знам цвета колко ще е успешен, но се предполага, че ще хване риба. Днеска не, със сигурност няма да хване. Тук има 10 риби на кръст, дето аз съм ги пуснал. Пък и те са нагоре. Не вярвам специално в тая част на вира да има. Обаче доста тежи на пръчката, даже и като върви по течението. Знаете ли, мога кажете, искате ли да проверим, за в бъдеще да направим примерно 4 еднакви воблера. Като тоя, примерно, може и нещо нормално, нали, да не си играя да правя тук глави, чудеси, просто ще ги бояди сами там бейсик по някакъв начин и да пробваме различни видове лопатки. Примерно кръгла, триъгълна на обратно, примерно трапеца да е така, или пък широк чист триъгълник. И такива работи, някакви да направим проба, примерно квадратна лопатка, скосено, не скосено. Ако може да дадете кои варианти са ви интересни да видим, да ги пробваме, мога да напишете в коментарите кой вариант да тестваме от тези всичките, дето изброих. Примерно да кажем да направим 3 или 4 воблера. Да направим 3-4 такива воблера, някакви кранкови, с различни лопатки, нали? Изброих вече видовите варианти, които можем да направим. Примерно кръгла, правоъгълна, триъгълна на обратно, триъгълна направо и всякакви такива изгъзици, да им какво ще стане. Нали? И вече ще дойдем, ще ги пробваме на някой водоем. Може и да не хване, той не е проблем с хващането. Голям кеф. Не е проблем и да не ги пробваме. И да видим каква е разликата, как влияе. Примерно може да пробваме с по-тънка лопатка, после по-широка. Да видим какви са разликите. Ако имате мерак, напишите в коментарите кое може да направим по-нататък. Има много идеи за клипове. И като цяло ще го направим някой ден. Или пък ако имате други идеи за клипове, които искате да видите, ще се радвам да кажете какви са и ще го направим. Ами, хайде!